Германия е изправена пред износова криза от спадналото търсене в САЩ и Китай. Ново проучване разкрива, че ограниченият износ към Съединените щати и Китай разкрива дълбоки структурни слабости в германската икономика. През 2025 година износно ориентираният икономически модел на Германия изпитва натиск поради намаленото търсене от двата най-големи пазара. Данните показват драстичен спад на износа към щатите и значително отслабване на износа към Китай, което разкрива уязвимостта на Германия в глобалната търговия. Доклад на Института за икономика подчертава, че новите мита, наложени от американския президент Доналд Тръмп, ескалират напрежението в трансатлантическата търговия. Износът към Америка се е понижил най-много при автомобилната, машиностроителната и химическата индустрия, а автомобилният сектор отчита най-голям спад. Експерти препоръчват Германия да инвестира в алтернативни пазари, да улесни вътрешния европейски пазар и да сключи споразумения за свободна търговия с нови държави.